Es mena rot, bet kusla veiku. Nes mena rot, nes mena rot, amarša. Хора, дето нищо не щат да вършат. Всичко тежко, всичко мъчно е за нас. Аз не зная, аз не мога, общ е глас. И не знаем, и не можем, и не щем да работим за себе си с време. Само знаем и можем. И щем един други злобно да се ядем. Помежду си лихи и буйни, топорни, пред други сме тихи, мирни, покорни. Все нас тъпчат, кой дето завърне, щот сме туткун, щото не сме кадърни. Всякой вика яман ният нам хала, а всякому мерамът е развала. Не сме народ, не сме народ, а мърша. Пак ще кажа и с това ще да свърша.